Здравей, кой си ти и разкажи нещо повече за себе си. Здравейте, аз съм Мартин Петното. От малък имам чувство, че знам за какво става въпрос с нещата от тъмния свят. Всъщност чувството беше, узнах всичко, пък не знаех нищо, защото, как да кажа, не бях виждал нито този наркотик, нито как изглежда, нито какво прави и какво причинява. Да ви разкажа малко повече. Занимавам 12 годишни с наркотици. Ако ме гледат деца, да знаете, че по-добре се пазите от по-големи момчета, да не се подлъжите някой да ви предложи да продавате наркотици, защото това беше моята грешка. На 12 години дойде при мен един познат приятел на брат ми и ми предложи да предлагам наркотици. Как се казва? Идеята му беше да продавам наркотици за него и да печеля по 3 лева на топче. След което аз взех решението да продавам наркотици за него. То от квартала ли то човек? Мокни ме, братле. След което взех аз решението да продавам наркотици за него и почнах да продавам наркотици. Даваха ми, първия път ми даваха 150 топчета. Топчетата се правиха на десетки, по 0,3 беше десетката. Десетка е 10 лева, едно топче. И продавах колко и трева, е това в грама? Продавах и трева, и амфетамини. Така започна на детството ми и моят живот всъщност. На колко години беше? Преди това съм се занимавал с бейсбол като по-малък, но след като почнах да се занимавам с тези наркотици, спрях за малко с бейсбола. За колко малко? Сега в момента искам да говоря за наркотиците. Не за бейсбол. Така. Стигнах до там, че почнах да продавам наркотици, да познах ги за какво стана въпрос. Искам да кажа, че след това продавах наркотици известно време. След това се преместих в друго училище и докато не продавах наркотици, имаше пари, печелиха се пари, доста. Като за млад човек и да кажем дете по-скоро, който не знае всъщност какво прави и с какво се занимава. Тогава на тези години едва ли знаме какво се случва, като цяло. А сега продаваш ли наркотици? Изкарвах много пари. Сега продаваш ли? Почнах да пуша цигари, да ходя по кафета още от дете, с компании, с по-големи и така. След което се преместих в това другото училище. Почнах от пакетите да употребявам това, което имаше вътре в тях, като започнах първо с амфетамините. Първият опит на